сега специјално за студио Асенови. За студио Асенови. Ало? Ништо, лежа си во нас. Добре, добре. Добре, бат Славчо, ни чакам. Така ли? Да. Ми добре, ай до. А, ниже и малко тези. Ало, да, колега. Да, да, аз съм. Да, аз съм. Е, нищо, батко, пивам си хале. От магазина. На кой ще правим клипове? А, на оркестър с Вани. Добре, добре, идвам. Ай, тръгвам. Чао, бе, тръгвам. Чао, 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 имам още малко, за 10 минути. Идвам, нямаш проблеми. Окей, забавно си. Идвам сега в момента. Идвам, ай, чакай. Оставам всичко. Всичко оставам. Ало? Бат Славчо? Аз съм, да. Как си, бат Славчо? Значи ще можем ли да направим с тебе едни хубави записи, кючетци, хора за новата година? Добре, значи очаквам да събереш оркестъра и да направим за новата година нещо хубаво. Добре. Добре, бат Славчо, благодаря ти и живи и здрави и весело прикарване на новата година. Благодаря ти, бат Славчо. Айде, чао. Благодарим ти много. Специално от моя дъща ли, то е специално за сетя и булката, за многото красиви и за неговата принцеса много специално и от оркестър Славе. Е следващия ключе и най-вече за Диджей Мараз, много яко и специално. Яшаве Диджей Мараз.
Но я диджей таку. Трябно прекарване младото семейство. Oh,
Педро! Ей! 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 Ей!